Настоящото икономическо напрежение между САЩ и Китай няма да се отрази на България нито пряко, нито косвено. Това коментира пред телевизия Европа икономистът и преподавател в Софийския университет Красен Станчев. Поред Станчев, текущата ситуация представлява възможност за по-малките играчи на световната търговска сцена, какъвто е България. Не мисля, че има някакво пряко влияние. Дори косвено? Не, и косвено няма. Онова, което трябва да се знае, че България е една от най-отворените икономики в света и всякакви такива спречквания, ако може така да се каже, в общи линии са в изгода на тези, които са по-малки. Освен това, от ситуацията печели и Европейския съюз като цяло, посочи още икономистът. Смятам, че Европейския съюз по-скоро печели от цялата работа, защото е по-свободна търговска зона, отколкото Съединените щати. Първо. Второ, икономиката на Северна Америка не са само Съединените щати, това са Мексико и Канада. Тъй като с Канада и с Мексико има споразумение за свободни търговски отношения, то в крайна сметка онова, което по някакъв начин страда поради глобалните напрежения между Китай и Съединените щати, търговските партньори на САЩ, т.е. Мексико и Канада, ще засилят връзките с други икономически центрове, какъвто е Европейския съюз. Търговска война няма. Няма и да има. Независимо от радикалността на мерките от едната и от друга страна, т.е. щатските и китайските, в щатите има процедура по обсъждане на тези мерки, което е по закон и няма начин да се подмине това. Значи 60 дена ще има обсъждане. За това време производителите на онези 128 стоки, на които Китай въвежда мита между 15 и 23%, те ще покажат какво се губи. Като цяло, икономическата политика на Доналд Тръмп ще постигне резултат, но едва ли този, който е очаквал главата на Белия дом. Прогнозите сочат, че ще бъдат изгубени най-малко 145 000 работни места, посочи още Станчев.